през цялото време съм успихнат. Майко му! Майко му! И го сейвнахме! О! Какво? О, хванаха ни! Хванаха ни. Евент. Той просто изтри дот с проектора. Той ма чу, аз тук не мога. Ара бе, момчета, ей, излизайте бе. Един е тука. Храна за духа, край. Спокойно! Какво? Браво, бе. Тук има асансьор, внимателно. Аз какво казах? Представете ли си утре Евгений да не дойде и всъщност да е умрял, някой да го е убил? И Теодора съм за салта. Майко му, почти лефнах. Не, нямаше никой. О, не! Аре, прия. Е, сега ще гръмна бомбата. Ето сега в металните тръби, между другото, може да се влезе. Маза. Съм сама, брат. Бейт. Бейт. Влезе. Бейт. Влезе. Не, ти не можеш да се отвори. А, чакай, не, аз съм ти приятел! Лайфстрим! Ето го Холмандър, той ще ме уби! Скул Боб. А тая от нашия клас, кой е Скул Боб, а? Дея. Натери му и къде е Ердрибъл? Аз съм гоблин, аз съм най-великият гей. Той не помня да съм го казвал. Не или Майя? Аз няма снъпнах. Да, Майя. Yes! Той умря? Окей. Нещо стана с колата, бе. Не може да го интересува по-малко. Айдъл, интайдъл днеска. Дай ми секунда, има проблем. Ама те закачат отгоре, бе! Не, умрях, аз не мога да се ревайвам. Интайдъл, къде си? Какво се случи с трупа, бе? Ама той... Карата! Хвърли го в коша! Помощ! Помощ! О! Мята ми айтеме! Не да какво кача ми? О, абе брат, тук продължава да ми изме. Да, окей. А ти дедове, брат. Той, защо е толкова рандом? Машинки, давай! Смърт! Умряхме! Ко значи влизам, бе? То се чува, той е по-бърз. Не, бе! Не, бе! Той си пусна локи-токито. Никой, внимавай! Бе, чакай, бе, негър. Борис се опита да ма се живи, той май е CPR. Тихо! Дедо, ама. Чуваш ли това? Това ли? Where are you? Опа, видяхте ли го ти? Ето е... Ето го, бе! Виждате. Доца! Да, как не го виждам, аз съм там. Ето, бе! Ти защо баунсва просто? Само при мен ли баунсва? Той е при теб.